Хей, здравейте, приятели! Понеделник, 8 часа. Както знаете, това е формата Питай Крис. Цели 10 епизода по-късно. Формата отново е жив. Формата си е също толкова интересен, също толкова интерактивен, също толкова задавате супер много въпроси. Супер много се радвам, че проекти, които стартираме, женат успех, супер много се мотивира както аз, така и целият екип от такива проекти, които всъщност предизвикват голям интерес, предизвикват едно обсъждане, едно коментиране, става популярно това нещо, хората се вълнуват, гледат как се създава нещо ново, пишат ми на лични съобщения, пишат на страницата на сервиза, супер много се вълнуват преди да има Питай Крис. Някакви хора ми пожелават успех, казват, ние сме подготвили въпроси, супер много се радваме, че има този формат, вдъхновява. Това е един формат, който България отдавна имаше нужда, хората, които притежават автомобилите от два групата, имаха нужда да има едно такова място, където да задават въпросите си, защото добрите стари форуми бяха актуални само че преди повече от 10 години. От тогава те върват ето така буквално надолу и те залязват не случайно, а просто те вече не са актуални, не са интересни. Много хора тук ме питат, добре де Кристи, защо спря да поддържаш теми в форумите, преди беше там много активен, пишеше, помагаше на хората. Ами истината е, че това е място, което замира, място, което вече не е интересно за хората. Това е място, което посещават само хора, които не искат да поемат тази промяна, не виждат какво се случва. Знаете, всеки един потъващ кораб винаги има част от екипажа си, част от хората, които са на него, които остават и потъват с него. Това са хората, които не искат да видят промяната, не искат да приемат промяната и така нататък. Истината е, че повечето хора, както сме и в момента, сме тук в Facebook. Този формат не се излъчва, провежда в форум и така нататък, никога и няма да се, тъй като това е формат, който се подкрепя от социалните мрежи, от социалните медии, това е формат, който техния замисъл позволява. Това е формат, който никога нямаше как да съществува, ако не беше Facebook, ако не беше YouTube, ако не беше Instagram и така нататък. Така че това е отговор на въпроса, който ми задава толкова много хора, как форумите според тях са нещо, което ще дига супер много бизнеса ни. Ами всъщност не. Това, което аз много обичам статистики, това, което правихме преди години, участвахме в два форума. Единия беше Audi форум, другия беше Volkswagen форум. Сравнително добри резултати постигахме през годините от тях. Въпросът е, че статистиката почна да показва, че всичките тези усилия, които влагаме да поддържаме едни теми, да се дава едно качествено съдържание, да се отговаря на въпросите по най-качествения начин, защото повечето хора по форумите какво правят? Те отговарят на въпросите без да знаят реално, без да са компетентни по темата и буквално става една говорилня, която в крайна сметка ти четеш 3-4-5 страници тема и в края на темата ти дори не знаеш, нямаш нещо, което си извлекал като полза, нещо като реално решение на проблема, който имаш към конкретната ситуация. Там всеки дава мнение, но мнението му не струва пари. Не струва 5 пари. Така, по-добрата стара поговорка. Така че, общо взето, лично според мен, усилията, които влагахме там, не се възвръщаха обратно към нас и не случайно
последното нещо, което направихме всъщност за форум преди 2 години, е участието на Volkswagen Cool Fest, който се организира всяка година. А там отидохме и разгубихме. Най-вероятно много от вас са гледали нашия видеоматериал, който е в YouTube канала. Ако още не сте го харесали, това е момента. Цъкнете едно subscribe в YouTube DAS Auto Service. Там има материал от нашето представяне на Volkswagen Fest. Това, което направихме преди 2 години, няма се подобри в не се подобри в следващата година, не се подобри в тази година, няма да се подобри и в години напред, тъй като супер малко хора могат да си позволят да направят такова нещо и да предприемат такива действия пред супер много хора. За текучеството, за справка, беше супер голямо. В момента не мога да дам точна цифра, тъй като минаха 2 години. За 2 дни минаха супер много хора. Това, което направихме, закарахме една почти чисто нова А7. Тя беше достъпила интервал за смяна на ремъчно задвижване. Разгубихме я на място в Интерекспо център. По най-чистия начин показахме как се работи на супер много хора. И това, което направихме, сменихме ремъците, взехме своя бенефит, взехме своята полза от това нещо. Сгубихме след това колата на място. Беше супер интересно за хората. Много коментираха след това. Имаше хора, които се снимаха с нас. И цялото преживяване беше супер добро. За тези, които не са гледали, видеото, препоръчвам го силно в YouTube. Това беше и последното нещо, което направихме за форуми. Лично според мен там останаха само хората, които не иска се развиват. Там няма информация, която дава стойност. И не мисля, че ние сме хората, които бихме създали тази информация. Още повече да не говорим, че хората, които създават тези форуми, хората, които са ги създали, екипите, които ги поддържат и така нататък, просто са с супер назадничево мислене и лично не е моето мислене, а не е мисленето на екипа и не е това идеята, с която се развиваме и вървиме нагоре. Така че място, което е Facebook, YouTube, Instagram и така нататък. Надявам се, че съм отговорил на този въпрос. Додето чакаме залата да се напълни, съответно задавайте вашите въпроси. Аз пък ще ползвам времето да мога да презаредя добрия стар лаптоп, за да виждам вашите конкретни въпроси. Така. Напомням, че колкото повече и адекватни въпросите са брали, толкова повече ще ползвам времето, което съм отделил, за да отговоря на вашите въпроси, за да сме полезни на повече хора, да дадем супер нова стойност, която да остане в времето, формата, след това се качва в YouTube и той дава супер нова стойност на много хора, които намират решение на проблемите си след като лайфа е свършил, той стига с екипа мерихме резултатите, той стига между 9 и 20 000 гледания още до следващия ден, така че общо взето задавайте въпроси да сме полезни на повече хора. Така, аз пък презареждам и започвам да отговарям. Така, да се видя къде съм в... ето ме и мен в страницата. Между 9 така. И 20 000. Добре. Супер много. Да видим тук. Явор Георгиев. Здравей, Крис. Привет, Явор. Така и Вайло. Добър вечер. Привет. Добра вечер. Радвам се, че сме заедно. Така, Ивайло, имам въпрос, свързан с ремъка на масената помпа на 1.6 TDI CAYC
С 2013 година има ли интервал за смяната? Така, разбира се, че има интервал за смяната, но да почнем от малко по-далече. Това съм говорил и в предни лайфове, но се радвам, че имам възможност и задаваш този въпрос, защото това е нещо, което супер много хора не знаят. Това е нещо, което е причина да чупи мотори след това. Така че на моторите и на платформите след 2013 година, т.е. новия 1.6 и 2 TDI, както застъпва и последните мотори от старото поколение, това, което се прави е, че или по-скоро да ви ориентирам така, в Passat B7 започна да се вгражда една нова система. Ако масената помпа до момента се задвижваше с верижно задвижване, в момента това става изцяло с ремък. Ремък, който се къпе в масло. Интервала, който бяха дали официално за този ремък, е 300 000 км. 300 000 км обаче не че не успява да издържа конкретния ремък, ами има компоненти, които са около него и съответно те се предават много преди 300 000 км. Така че практиката, която ние сме усвоили и прилагаме, когато конкретния мотор има такъв ремък, ангренажното задвижване на този мотор се сменя между 180 и 210 000 км при пробег в България. Обикновено, когато демонтираме ангренажното задвижване, виждаме, че семеринга на коленовия вал е протекал или съответно има признаци да протече. Така че общо взето набавяме един комплект, който е семеринг коленов вал, съответно капачката отзад зад него и ремъчето. Това нещо се сменя с ангренажа, за да не се случва момента, в който изчакваме един интервал, сменили сме преди това ангренажното задвижване, след това решаваме, че трябва да сменим ремъчното задвижване на помпата и това, което се получава, че пак трябва да свалим ангренажното задвижване, да направим цялата тази процедура наново и това се обезмисля и се плаща двоен труд и така нататък. И това е нещо, което във времето не е добре за самия крайен клиент, за самия крайен ползвател на автомобила. Така че общо взето това, което правим ние, е просто да набавяме всичко с ангренажното задвижване и по-скоро добавяме един семеринг, едно капаче отзад и още един ремък. Какво се получава, ако пренебрегнем този ремък? Супер елементарно нещо. Знаем гумата, която работи в масло. Маслото я разлага и съответно е причина да се скъса този ремък и масената помпа да остане без задвижване, което пък може да е фатално за мотора, защото додето светне тази огромна предупредителна червена лампа на таблото, че няма достатъчно налягане в мотора, мотора може вече да е счупен. Така че не си правете експерименти, видяхме го вече като експеримент, не е полезно и води често до смяна на мотора. Така че общо взето задължително го включвайте в вашето регулярно обслужване и задължително намирайте адекватни хора, които знаят какво трябва да се направи. Това нещо пък го говорим и в въркшопа за ремъчно и верижно задвижване. Това нещо съответно го разглеждаме и тук. Това нещо го разглеждаме и в затворената група, която е за хората, които участват на въркшопите. Там публикувахме списък с всички мотори, които разполагат с такъв ремък, т.е. по кодовете на моторите, както ти си дал в момента CAYC. Така съм дал супер много кодове на мотори, които разполагат с такъв ремък и така супер лесно хората, които работят или
им задават въпрос дали конкретния мотор има този ремък, те могат да си отворят тази таблица и да видят за какво става дума, така да са адекватни. Така, надявам се, че съм отговорил на въпросите и продължаваме натам. Ганчо, привет отново! От Варна съм и ако може да ме насочиш при някой твой колега. Привет, Ганчо, за съжаление не мога да те насоча към никой, дори за смяна на едни накладки, тъй като виждаме какво се случва. Гаранция, започваме може би едно ново течение за хората, които идват на уркшопите. Имаме идея да направим нещо като препоръчени от нас сервизи и така нататък. Знаеме, че вдигаме нивото, знаеме, после проследяваме метода на работа, виждаме как се получава и най-вероятно ще има нещо като препоръки, референции към други сервизи, но към момента все още е рано за това нещо, така че не мога да препоръчам абсолютно никой. Така. Напомням, въпроси, за да съществува формата, за да го има формата, задавайте въпроси, за да е дълъг формата, задавайте въпроси. Така, преминаваме натам. Александър казва: здравей, искам да те попитам за Dash кутията, защо кога на свободна преключва на директна се чува едно щракане. Ага, може би за DSG кутията, питаш, а не за Dash, защото така си записал. Алекс, това, което мога да ти кажа, защо от свободна, като се включва на директна, се чува едно щракане. Виж какво се случва с съединителите на тази кутия, виж какво се случва с маховика. Обикновено износването на компоненти е причината за щракане, освен ако не бъркаш типичното за тази кутия щракане. Така. Даниел казва: здравей, Крис, въпрос. Audi A6 3 TDI 2010 година ZF 6 степен на кутия има тресене само на трета и на пета скорост в обороти на мотора от 1700 до 2000. Предложения. Това е тип тронни кутия, най-вероятно проблемите не са ти в самата кутия. Това, което трябва да видиш, е няколко неща. Какво се случва с дюзите, т.е. да имаш достатъчно добра апаратура, техника, с която да видиш какво става в циклите на впръскване, преспръскване и така нататък, да видиш дали конкретният мотор на тези обороти, на това натоварване, защото кутията на различните предавки е едно натоварване за конкретния мотор. Да видиш на това натоварване какво се случва и дали дюзите или някои от тях не работят в свръх обедняване или в обогатяване и така нататък. Трябва да видиш какво се случва в този процес. Второто нещо, което трябва да видиш, е най-елементарното нещо, което мери този въздушен поток, който влиза в мотора, съответно твоят или на клиента дебитомера. Нещо, което измерва колко въздух да влезе в мотора. Третото нещо, което можеш да чекнеш и се чеква супер лесно, е MAP сензора. Супер много хора го пренебрегват, супер много хора не знаят как работи той. Не знаят, че от него зависи цялото забъркване на горивната система, с която работи мотора. И не знаят, че когато той не работи правилно, съответно могат да наблюдават аномалии като тази, която обясняваш.
Според неговите данни, съответно се прави сместа, която се образува. Разбира се, сигнал се взима и от различни други сензори, но това са трите точки, които можеш да чекнеш. Чекват се с подходяща апаратура. Не е задължително проблема винаги да е в кутията. Така че, общо взето, запъти се първо през тези три точки. В годините сме намирали супер много проблеми там и най-вероятно и твоите проблеми ще се окажат там. Успех! Така. Стоян Калчев. Здрасти, Крис. Едно бързо питане. Какво да се оглежда първо на A64F Face? Тройка TDI 239 коня преди да бъде доведена при теб на преглед. Какви са им болешките, че не може всяка кола, която е на обява, да бъде докарана за преглед? Така, давам ти точно три бързи тактики. Харесва си даден автомобил. Стояне, харесва си даден автомобил. Това, което трябва да направиш, е звънкаш на човек, който го продава. Виждаш, струва ли ти се достатъчно адекватен по телефона. Колата може да е супер хубава. Сещам се за десетки такива случаи. Супер хубав автомобил, обаче човек, който я продава, е пълен. Ще си го спеста в национален социален ефир. И нещата не се получават, не се стига до тази сделка. Каквото и да направиш, каквото и да гледаш, колкото и пари да искаш да му дадеш, все нещо не е добре. Първото нещо, което трябва да направиш, е да звъннеш и да чуеш как ти звучи собственика. Адекватен ли е, не е ли адекватен, защо продава автомобила, автокъща ли е, цел търговия ли е. Ако е цел търговия, ти ще траква една лампичка, че най-вероятно тази кола е дошла тук, не е в най-доброто състояние, правени са някакви неща, които не са най-добрите за автомобила, за да може да е във вид, в който трябва да стигне до теб. Това е супер добре. Въпросът е тези неща дали могат да се оправят във времето или не. Това остава за момента, в който автомобила отиде на преглед в някой сервис, който ти си се доверил на него. Без значение дали сме ние, дали е някой друг колега и така нататък. Втората много важна стъпка, много важен момент. Харесала ти е човека, харесала ти е колата на обява, решаваш дали е удобна за теб да отидеш и да я видиш. Отиваш, виждаш я. И тук е много, много важният момент, от който супер много хора се притесняват. Да не досаждат, да не са в притеснение на хората и така нататък. Отиваш на място, оглеждаш колата, ако тя ти харесва, не виждаш нещо, което те притеснява и така нататък. Първото и най-естествено нещо, което трябва да направиш, е да говориш с човека, който я продава, за да я покараш. Да видиш как се държи. Моя съвет е тук към всички. Оставете автомобила първо да поработи, преди да го карате. Имайте някакво време, отделете си време. Това да не е просто задачите, която трябва да минете до конкретния обект, за да видите тази кола и да бързате след това да си свършвате много други неща. Отделете си просто време, отидете, запалете колата, вижте как се държи на място. След това я покарайте. Вижте как се държи в движение. Вижте преснява ли ви нещо. Вижте как приключва кутията. Вижте мотора как се държи. Вижте окачването. Тези коли са достатъчно комфортни. Умеят доста добре да прикриват проблемите, които имат. Това нещо го знаят много добре търговците и се възползват супер добре от него, така че
бъдете онези детективи, онези изследователи, услушайте се за всичко и не бъдете човек, който се опенил от удоволствието, което се създава от шофирането на тези автомобили. Просто слушайте, вижте нещо, което ви прави впечатление. Питайте за всяко нещо, което ви прави впечатление. Питайте собственика на конкретния автомобил. Обикновено проследявайте как ви отговаря. Ако иска да прикрие нещо, не е сигурен в това, което казва, той почва да мънка, почва да обвърта нещата, почва да ги замазва и така нататък. Тук ви светва втора червена лампа, че има даден проблем с конкретния автомобил. Ако преминете всичките тези етапи и съответно пък ако даден автомобил с конкретния собственик ги премине, другата по-голяма крачка е да видите как реагира на това, че искате да прегледате конкретния автомобил в доверен за вас сервиз. Тук е много тънък момент и супер много собственици, които се притесняват от нещо, което може да бъде констатирано по автомобила, не искат да правят, тази крачка. Така че тук може да видите дали също притеснява нещо конкретния собственик на автомобила и разбира се да го извадите от тази му зона на комфорт. Тук гледам някакъв въпрос. Здравейте, бихте ли отговорили на въпрос за Citroen C4? Не бих отговорил за въпрос на Citroen C4, тъй като не разбирам от Citroen. Горещо ви препоръчам, ако нямате автомобил от Volkswagen групата, да излезете от този лайв още сега. Така, продължаваме по темата с покупката на автомобила. Ако всичко наистина е така, както собственика представа нещата, така както и разказва, той няма да има проблем да се съгласи да отиде в конкретен сервиз, да се прегледа тази кола. Доста често изникват проблеми, за които и продавачите не знаят, тъй като не са имали адекватен човек, който им е поддържал автомобила. Така че общо взето тествайте, гледайте, ако се съгласи да отиде в сервиз. Следващото нещо, което трябва да направите, е да дигнете телефона и директно да си запишете час за преглед. Обикновено това, което съветвам, това, което се получава като натурален процес при нас, запишете си час в сервиза след няколко дни. Така ще видите дали продавача е сериозен и дали съответно би изчакал. И тук много хора казват, някой мога да отиде да се продаде колата, тя е хубава, искам да я купя. Ако конкретният автомобил е хубав, ако собственикът е сериозен, той вече има оговорка с вас. Така че не се притеснявайте за някакви неща, които няма да се случат. Супер, супер хуй коли са се купили от нас. Ако колата наистина си заслужава и човек, който продава, е сериозен, обикновено сделката се случва. Така че не се притеснявайте от такива неща, не се спирайте и не се опитвайте бързо, всичко трябва да стане много бързо, защото мога да изпусна колата и обикновено след това отивате, взимате конкретния автомобил, карате го в сервиза и изникват един списък с 55 000 точки, които сме могли да видим на предварителния преглед и да спестиме много, много, много разходи, защото тази кола най-вероятно не е била вашата кола. Записвате си час за няколко дни напред и това, което се случва е, че се преглежда конкретния автомобил, гледат се всички подводни камъни, описват се тези точки, които ни пресняват нас, съответно и бъдещия купувач, обсъждат се и вече се виждат на къде клонят везните, дали този автомобил е нашия и тук
повечето хора си казват, е да, да, ама като направим 4-5 прегледа, ще загуба 4-500 лева за прегледи. Ами да, в един случай всъщност губиш 4-500 лева за прегледи, в другия случай губиш десетки хиляди лева за кола, която трябва да вложиш още толкова или половината и стойност, за да е изправна и да можеш да разчиташ на нея и утре като тръгнеш към морето, да не е този проблем, който ще ти донесе още разходи. Така че, общо взето, правете си добре сметката, защото доста често виждаме хора, които са си закупили автомобилите и казват, еми аз дано съм късметлия и да няма нищо и дигаме колата и познайте отдолу какво става. Така. Пак ще е тежко, Фейсбук пак има някакъв проблем и не показва коментарите, така че трябва един лек рефреш. Надявам се, че съм бил много стойностен в коментарите по този въпрос, тъй като това е доста наболял въпрос и доста хора просто се впускат в една покупка на автомобил, която без преглед няма особено голям смисъл. Така. Благи казва, висок разход 1,9 105 коня. Това е съобщително изречение, не въпросително. Правете разлика. Така. Макис Стойчев. Здравей, Крис. Може ли да ни обясниш как работят електрическите седалки на А5 2013 година купе? Да, разбира се, че мога да обясня. Електрическите седалки работят по следния начин. Имат различни функции, когато седнем така удобно на тях. Съответно, те могат да се мърдат до крайно напред. До там, докато може да си побираме колената и краката все още между седалката и купето. Може да се движат крайно назад. Съответно, седалките пропадат и надолу, навътре, може да се дигат нагоре. Ако някой иска да вижда по-добре през предното стъкло, те се дигат нагоре. Така че имат доста функции, но мисля, че тези функции можеш да си ги разгадаеш и сам. По-скоро най-вероятно те интересува функцията, която е когато дръпнеш облегалката, за да се качи някой, тъй като спомена, че колата е купе. За да се качи някой, има два бутона, които са за бутане електрически на седалката. Как работят те и каква е тяхната функция. Това нещо се получава, когато седалката е крайно назад, обаче трябва да се качи някой пътник отзад. Когато бутне седалката, тя автоматично се мърда напред и това, което прави е, че спира на достатъчно голямо разстояние, че да може да се качи средно едър пасажер отзад, тъй като няма много място. Бутончетата пък играят регулираща роля през това време, т.е. ако искаш да не се мърда толкова много, ако искаш да остане на някакво място или пък да продължи да се движи, да не спре където е по дефолт. Това е единствената им функция. През цялото друго време те не работят. Надявам се, че съм дал достатъчно яснота. По същия метод работи и шофьорската седалка. Там ограничението е още по-рано, тъй като имаме и един елемент, който е вулан.
Така. Ганчо казва: точно това имах предвид, но явно още е рано. Успех и по-бързо развитие на обучението на колегите. Радвам се, че сме се срещнали. Така, Георги Манчев казва: здравей, Крис. Привет, Георги Манчев. Така. А Иван казва: привет, Крис. За Audi A3 8P 1.9 105 коня или 2 140-170, кой двигател е по-здрав, по-надежден? По-здравият двигател и по-надежден от двата е пазения двигател. Тоест двигателът, за който някой вече се е грижил, някой му е обръщал внимание. Как може да се познае това или да си проличи, просто трябва да се види какъв е конкретният екземпляр. Грижил ли се някой за него, или той е бил просто този автомобил, който е супер ползван през годините, тъй като тези модели вече са доста устаряли, т.е. вече са минали през няколко собственици, всеки се е грижил, може би не по най-добрия начин за тях, не с най-добрите консумативи, не при най-добрите сервизи, майстори и така нататък. Така че, общо взето, това, което трябва да се гледа, е какво е състоянието на мотора, кой е по-здрав от двата, и двата имат сходни проблеми, така че, общо взето, това, което е кефи тебе, ориентирай се на там и просто гледай екземпляра, който взимаш, да е възможно най-запазен, за да може съответно да не ти създава след това проблеми, грижи, разходи, неща, които да те да ти създават едно негативно чувство, когато си помисли за конкретния автомобил. Но, пак казвам, намери си някой, който разбира, когато купуваш автомобила. И не на самата покупка, ами преди да го купиш, някой, който знае и може да го прегледа, някой достатъчно адекватен сервиз. Така, напомням за въпроси. Нещата, които ви интересуват. Аз съм тук, за да отговарям. Отделил съм от личното си време, за да мога да отговарям на вашите въпроси. Така. Така, Стоян казва: и още един въпрос от публиката. Кое ПО до около 2005-2006 година, двигател и година, е достатъчно просто и здраво? Бих избрал Лупо, но вече ги няма никакви читавите. Така, 2005-2006 година, само секунда, да ви дали мога да съм ти полезен с една статия. Да видя дали ще мога да намеря толкова бързо. Така. Като цяло това, което мога да ти препоръчам като двигатели, е 1 и 2 и 1 и 4. Защо тези двигатели? Защото са достатъчно елементарни, 3 цилиндъра, достатъчно елементарни мотори с достатъчно ефтина поддръжка. Ходовата част е изключително елементарна, самата кола като кола е доста здрава, но и вече доста карана. Ръчна кутия, тя си е класика, достатъчно здрава, няма проблеми. Единственото, което е проблеми, най-вероятно някога е правил вече преди тебе, верижното задвижване, което ни преценява лично при 1 и 2. Така че, общо взето, просто гледай да е екземпляр, който е достатъчно пазен и може би от последните години. Така че, т.е. ти си задал критерии 2005,
И шеста година, гледай, да е 2006 година, 2005-2006, за да може да е възможно най-малко карано. Не се впускай в нещо, което е много карано, за да спестиш някакви пари, после тези пари да ги дадеш в ремонт и така нататък. Не се впускай в такива филми и вземи за парите си максимално нов автомобил. Потърси, огледай, виж как се получават нещата. За съжаление, не мога ти дам статията, тъй като не мога да я намеря толкова бързо. Не искам да губя времето на всички, които ни гледат. Така че, общо взето, преминавам към следващия въпрос. Така. Александър, благодаря за отговора. Сега още един въпрос. Тече масло между DSG и двигателя. По маховика няма масло. Семеринг Колянов. Вау, най-вероятно. Има масло, просто не можеш да го видиш без да свалиш кутията. Така че, общо взето, ремонтирай възможно най-бързо, защото доста често това е причина за проблеми. Така, Даниел казва, благодаря Крис за изчерпателния отговор. Моля, радвам се, че съм бил полезен. Така, Н. Иванов. Здравейте, Das Auto. Въпросът ми е следния, свързан с EA288 1.6 TDI CLHA. Когато прегряват соленоидите на дюзите, какво е решението? Така. Само да видим, че май имаше още един коментар от теб. Добре. Какво е решението? Решението е... има цял бюлетин за това нещо. Решението на този проблем е връщане на старите дюзи и взимане на подобрените. Това е решението. Няма друго решение. За съжаление, така че общо взето, обърни се към авторизиран представител на конкретната марка, за да може да разбереш какви са условията по връщането и замяната на конкретните дюзи. Всичките други решения водят до едно и също нещо и то е наречено проблем. Така че, за да ти спеста мъките и ровенето и чуденето и пробите и така нататък, ти давам готово решение, което го пише всъщност и в конкретния технически бюлетин. Така, надявам се, че съм бил полезен. Така, Костадин. Здравей, Крис. Имам проблем с MMI на A6 4F 2007-2006 година. Спира звука. Да ме насочите към сервиса най-вероятно. Това, което се случва, ако е комби, просто те съветвам да си провериш какво се случва, когато някой се опитва да служи. Просто един човек на шофьорското място, запалете автомобила и се опитайте да активирате пръскането на задната читачка, т.е. стъкломиенето. Ти пък мини отзад, отвори багажника и виж дали се мокри страничната колонка, страничния панел, съответно части от тавана, виж дали няма течност в джоба, в който седат усилвател, радиотунери и така нататък. Ако всичко това е наред, следващото нещо, което мога да ти препоръчам, е намери просто адекватен сервис, който може да направи тест на оптиката. Оптиката е частта, която е магистралата между всички модули на MMI-а и Gateway-а. Съответно, виж да се направи тест, да се види къде точно прекъсва, някой достатъчно адекватен, за да може да направи този тест и ще ти каже от какво се получава това нещо.
третия вариант, който се сещам, ако е с бусе оборудвана музика, доста често правят проблеми с усилвателите, съответно възможно е и там да е проблема. Ако освен изгасването на музиката отчиташ и изгасване на самия дисплей, най-вероятно просто губи някъде оптиката. Така че намери някой адекватен. Не мога да ти препоръчам, за съжаление, конкретен сервис. Така. Така, Калуян пита. Каква е причината според теб сутрин при първото палене да пуши бяло около 10 секунди след това да е окей? Губи, не губи антифриз, не гори много масло. За 12 000 км съм долял между 300-400 грама. Не смесва и антифриз, и масло. Колата е така. Passat B6 двойка TDI BKP 16 клапа на 140 коня. Благодаря. Калуян, това, което мога ти, това, което мога ти дам директно като, като съвет, е виж дюзите на този мотор, дали са обслужвани, и най-важното е този код на мотор има проблем с, с кабелния сноп. Кабелния сноп, който захранва дюзите. Тези дюзи се обслужват на всеки 80 000 км. Съответно се заменя и този кабелен сноп. Доста често се наблюдават конкретните симптоми. Другото нещо, което е регулаж на разпределителния вал. Повечето хора дори не знаят, че съществува такова нещо, което ми е супер странно, защото тези мотори вече са на супер много години. Хората, които ги обслужват, би трябвало вече да знаят за какво става дума, как се прави регулаж. Даже мога да отворя учебника за ремъчно задвижване. Там съм описал и системата помпа дюза, там съм описал и как се регулира. Имаме раздвижно колело. Ето тук имаме раздвижно колело. Виждаме, че то е разделено на различни градуси. Съответно, през диагностиката се регулира това нещо. Откъде се запалват цилиндрите, как върват, кой след кой, защо е след този, циклите на впръскване и така нататък. Това всичко става от тук. Имаме доста неща, които са описани в учебника, така че няколко се чуди, горещо го препоръчвам. Не защото аз съм го написал, а защото дава супер много стойност и информация, която ние сме събрали през годините. Вече не се занимаваме с тази система, но пък имаме необходимия опит. Старали сме се винаги да сме на най-доброто възможно ниво, така че сме държали много високо ниво. Това, което още мога да ти кажа, е, че трябва да се види този регулаж, дали е направен, дали не е направен, дали някой е сменил ангренажа и просто където му е дошло раздвижното колело, там го е сложил. Това трябва да се види, защото иначе гадаем. Също трябва да се види какво е състоянието на разпределителния вал. Доста често тези мотори имат проблеми с износването на разпределителния вал, оттам вече се износват и хидравличните повдигачи и се започват някакви аномалии, проблеми и така нататък. Така че, общо взето, това са нещата, които трябва да чекнете и най-вероятно ще откриете проблема. Така. Надявам се, че съм отговорил на въпросите, Калуяне. Така, Ивайло. Здравей, Крис. Какво ти е мнението за A442FSI 2011 година? Здрави ли са като 4.2 бензин на старата осмица? Имаме клиенти на поддръжка с такива мотори. Достатъчно здрави са, че да ги виждаме, както се казва, само за обслужване. Разбира се,
има и клиенти, които колите им не са поддържани и ги виждаме за доста, доста различни неща. Като цяло е здрав мотора, не създава почти никакви проблеми, но си имат същите тези проблеми като при по-старите мотори. Така че общо взето отново стигаме до точката с гледането преди покупка. Така, надявам се, че си ме разбрал правилно. Така. Пламен, здравей Крис, имам следния проблем с превключването на скоростите. Когато двигателя не е достигнал работната си температура, се превключва добре предавките, но когато покарам няколко часа, доста трудно се включват. Колата е Golf 4, 1.6 бензин. Маслото на скоростната кутия е сменено. Ако имаш някакви предложения, ще съм благодарен. Моето предложение е да видиш, да влезеш в една чудесна технология, която се нарича интернет, да потърсиш нещо, което се казва Google и да видиш какви проблеми има на кутиите, които се вграждат с 1.6 мотор. Това е супер говорено през годините, има супер много теми, дори в българските страници, така че общо взето не знам дори защо се чудиш къде може да е проблема. Той проблема е ясен. Потърси, за да можеш да си го решиш. Така, Явор, здравей Крис, искам да разбера за A6 тройка TFCI 2010. Има ли картерна вентилация и какъв е интервала за смяна на филтъра, ако има такъв? Разбира се, че има такъв. Филтъра седи точно в дъното на V-образа. Разгубят се доста неща по пътя, за да се стигне там. Обикновено този филтър изкарва около 300 000 км. Най-вероятно колата ти вече ги е направила, прехвърлила. Хубаво е да му се обърне внимание, тъй като той води до износване на други компоненти. Така че, общо взето, без значение дали е на първото поколение, второто поколение, съответно и така нататък. Така. Така, Павлин пита. Здравей, Крис. Какво мислиш за двигателя на Volkswagen 5000 TDI V10? Дай някакво мнение. Моля. Давам веднага мнение. Това, което мога да кажа. Остарява технология. Отново се връщаме на помпа дюза технологията. Когато излезе този двигател, той се сложи в Таурек. Съответно, рекламата беше, че дърпа безпроблемно на едно летище Boeing 747. Супер силна реклама, супер много бройки се продаваха от него. Мотора като цяло, като концепция е достатъчно здрав. Въпрос е обаче, че някакси в годините беше доста труден за поддръжка и доста хора предпочитаха, доста от сервизите предпочитаха да не обръщат внимание на сложните процедури по него, тъй като дори за една проста процедура като сваляне на стартер се демонтираше мотор, така че общо взето са доста занемарени вече и почти нямат възстановяване. Така че съмнявам се да намериш бройка, която е адекватна. В същото време пък харчи колкото един малък камион. Тоест едно малко камионче от тези, които возят, например, до грама. Така че, общо взето, това ми е мнението. Така. Иван казва, кажи нещо за климатичните системи. Какво мога да кажа за климатичните системи, освен да покана всички на семинар. И сега по-сериозно.
да ви покана на семинар. И сега по-сериозно. Това, което мога да кажа за климатични системи, нямаше конкретен въпрос, но единственото, което ми изниква е 13 април, пада със събота. За втора поредна година организираме с екипа най-пълния въркшоп за обслужване на климатична система. Там ще разгледаме много практики, ще разгледаме методи, които повечето хора пропускат. Този ден гледам супер абсурдна снимка във Facebook, някакъв сервис. Снимали една климатична машина, която си личи, че току-що са закупили. Снимали едно дръгливо Ауди, което всеки момент се разпада, и написали отгоре копи, че времето се затопля, дойде съответно и време за пълнене на климатичните системи. И къде е проблема в това нещо, че повечето хора в сервизния сектор си мислят, че климатичната система подлежи само на пълнене. Всъщност климатичната система далеч не подлежи само на пълнене. Преди всеки охладителен сезон тя подлежи на обслужване. А това е причината, която повечето хора не спазват, не обслужват климатичните системи. Оттам вече се наблюдават и тези последващи проблеми. Тази година с затоплянето на времето супер много клиенти изведнъж се изсипаха при нас, че не им работят климатичните системи. Защо не работят? Защото обикновено те не са обслужени правилно. И тук веднага давам няколко примера. Всяка една система работи с определено количество масло. Определено количество фреони и така нататък. Доста често сценария, който се наблюдава, е, че повечето хора не знаят колко масло да сипат, или пък не пресмятат количеството масло, което има в системата като остатъчно масло, и съответно добавят повече масло. Това, което се получава, е, че системата започва да работи при свръхналягане, а когато знаете, когато на всеки един от вас някой ви дава супер много зор, супер много зор, супер много зор, и вие си давате супер много зор, в един момент какво се получава? Обикновено изнемогвате. Така че, общо взето, това, което се получава с климатичните системи, е, че изнемогват. Това не се хваща в конкретния охладителен сезон. Зимата спирате да ползвате охладителната система, или вашите клиенти спират да ползват охладителната система, на следващата година установяват проблем. И тук сервизите си казват, супер това, нали? Екстра ще докара някакви свежи пари в сервиза. Даде, но това не е така. Ако чупиме постоянно системите на клиентите, няма как да успеем в дългосрочната игра. Така че това, което мога да препоръчам, е просто в момента екипът ще сложи линк към събитието. Влезни, чекни го и виж как може да се присъединиш към малко оставащите места, които има за въркшопа за климатични системи. И общо взето да разбереш как се правят нещата по правилния начин, как да играеш в дългосрочната игра. Така, това мога да кажа за климатичните системи. Пък ти, ако имаш по-конкретен въпрос, ще радвам да отговоря. Така. Костадин, благодаря. Аз съм от Сандански. Така, добре. Ангел Радков. Здравей, Крис. Би ли обяснил как се различават новите обозначения на Ауди за двигателите, например 5000 TFCI и така нататък? Какво наложи това ново
разширение на марката. Това, което мога да кажа, първо, че това е изцяло маркетингов трик на Audi, а изцяло маркетингов трик, който те прилагат на пазари като Китай, като Щатите, като Канада и така нататък. Това нещо работи на принципа на сравнението. Ако на един светофар застане едно Audi, което, или дори да не е Audi, нека вземем една друга кола. Ако на един светофар застане едно BMW, на което пише 530 дизел, всеки знае, че този двигател е 3000 TDI и така нататък. До него обаче застава и едно Audi, на което пише 5.0. И веднага мозъка сравнява двете коли. И кое е по-доброто от двете? 3000 кубика или 5.0? Без значение дали колата разполага с 5000 кубика мотор или не. Просто в главата ти остава, че колата, която е спряла отляво, е някакси с по-малък двигател, някакси по така неглижирана в сравнение с колата, която е спряла отдясно. Тоест, колата, която е спряла отдясно, ти се издига в съзнанието и ти несъзнателно почваш да клониш натам. Утре, когато ти се наложи да направиш избор, който е между BMW и Audi, ти вече подсъзнателно си програмиран от хиляди случки, които са се случили в маркетинговия процес, който имат Audi. Audi продават много чрез присъствието си на пътя. Тоест, вие почти няма да видите продавачи, които ви продават директно, но пък ежедневно ви се продава чрез хората, които карат конкретните платформи и хората, които постоянно ви ги натрапват под една или друга форма. Така че, общо взето, това е чист маркетингов трик. Обяснявам го в преден лайф по-обстойно. Това работи супер добре за другите пазари. Видяха как работи, просто го прилагат в Европа. Това нещо ще дигне в следващите години с между 1 и 9% пазарния им дял, така да го кажем, въпреки че те са най-продаваните в света. Просто гледайте статистики, гледайте как се движат акциите им, гледайте как се движат нещата, които на по-прост език те търгуват с тях. Тоест, те търгуват с неща, които са обещания. Така че, общо взето, те обещават, хората инвестират и обикновено процентите се покачват, с което пък хората, които са инвестирали, са доволни и получават по-големи дивиденти, инвестират още повече и така се завърта колелото. Но това е една друга тема и общо взето с две думи това налага смяната на тези обозначения. Общо взето, дали ти ще се ориентира с какъв мотор е автомобила, далеч на Audi не им пука за теб. Ако пък си на място на водача, то това влияе и на теб, това влияе на чувството ти за значимост. И общо взето, едно е отзад да пише 3.0, друго е да пише 5.0. Едно е накалника ти да пише S-Line, друго е накалника ти да пише V8 или V8 Turbo. Това много добре го играят и Porsche. Общо взето всичко това са маркетингови трикове, всичко това са излишни, иначе детайли. Но това е една дълбока тема, която
Аз лично ми е супер интересна. Гледам как, как го правят най-големите и най-продаваните в света. Общо взето, това си е цяла индустрия. Така че не го мислете. Следващия път, когато видите, просто знайте, че това са маркетингови трикове. Така, продължаваме натам. Костадин, пак ти благодаря. Радвам се, че съм бил полезен. Павел, здравей, Крис. Колко приблизително излиза като цена, труд и части смяна на гренажен комплект SQ, SQ5, тройка TDI 313 2014 година и A6 TDI 326 2016 година и двете са на около 170 000 км. Павел, директно това, което мога да ти препоръчам е утре, когато си фанеш портмонето и извадиш талоните на двете коли, директно да пуснеш запитване към нас. Защо? Защото лично аз не съм каталог и не мога да си дам конкретни цени, а пък хората, нашите колеги от екипа с удоволствие ще ти обърна внимание и ще могат да ти отговорят на всички въпроси, които имаш. Надявам се, че това е най-добрият съвет, който мога да си дам към конкретната ситуация. Така, Тони казва, здравей, Крис, да попитам за двойка TDI Common Rail, когато светне DPF-а, как се извършва регенерацията. Така, Тони, необходимо е да имаш първо диагностичен тестер, второ умения, за да видиш защо е светнал конкретния DPF, тъй като той не светва без причина. Това с карам предимно градско, затова ми светна DPF-а, това са митове и легенди. За да светнат на по-новите платформи, особено с Common Rail системите, обикновено има проблем. Проблем, който е по периферията на мотора, проблем, който задръства конкретния филтър. Задръстването става защо? Защото няма правилна горивна смес. Оттам вече диференциалното налягане е едно налягане, което няма общо с диференциала, но поне се диферират едни газове в изпускателната система, затова и то е диференциално налягане. Диференциалното налягане се променя, съответно количеството сажди, които се отделят в горивния процес, също се променя. Оттам вече се запушва DPF филтъра, но как се регенерира той? Регенерира се, когато се види конкретната причина, отстрани се тя, дали са дюзи, дали ще е някои от сензорите по периферията на мотора и така нататък. Отстрани се конкретната причина, след това в диагностичния тестер има процедури, които те водят през регенерацията. Това е метода. Така, да видим. Боян. Здравей, Крис. Може ли да ми препоръчаш бензинов двигател на A4 от 2008 година? Това, което мога да ти препоръчам е 3000 мотора с механичен компресор. Супер добър е, монтира се на S4, общо взето почти безпроблемен мотор. Така, Калуян пита, ще има ли нов облик на сайта ви за части и консумативи? Беше абсолютно недостъпен доскоро. Очакваме промоции. Така, в момента подготвяме чисто нова платформа. Това, което мога да издам към момента. Подготвяме магазин, в който всеки един ще има достъп както до комплекти, които са директно от Audi и Volkswagen, съответно Porsche и така нататък. Комплекти за дооборудване на конкретния автомобил. Идеята на това нещо е да може, например, липсва ви конкретна екстра, вие влизате в един магазин, който ви предлага да си добавите каквато искате екстра, само с няколко клика,
Съответно пък ние да ви я монтираме или пък да я монтирате някъде друга ден, където са компетентни за това нещо. Подготвяме го това нещо, ще става само с няколко клика. Второто нещо, което ще има в графа магазин е оригиналните аксесуари. Това, което успяхме да договорим с Volkswagen, е ексклузивно присъствие на буквално всичките им аксесуари онлайн, тъй като това нещо го няма до сега. 15 000 артикула за всичките марки скоро ще са на нашия сайт. Пада добрата стара батерия. Ще може да пазарувате активно, така че това ви очаква. Така, Стоян. Здравей, Крис. Утре ще гледам една A8D3, 4.2 TDI. Имаш ли някакви съвети? Да, върни този лайв и виж какви съвети съм дал малко по-рано. Така. Добре. Само секунда да дадем линка в описанието. Да, ти си го давам в коментари. Така, тук някакви хора казват, абе, качете го и в описанието. Ага, ами екипа казва, че го е направил, така че за тези, които питат, има го и в описанието. Така. Спартак казва, браво, Крис, поздравления. Благодаря, Спартаче, радвам се, че си с нас. Така. Павел Иванов, благодаря за отговора. Крис, и двете са както предстояща покупка, така че запитването с двата бин номера е малко по-трудно. Направи си нещата, така че въпросът ти да е максимално адекватен. Колкото по-адекватни въпроси задавате, толкова по-адекватни отговори ще получавате. Когато не сте подготвени обикновено, както в този случай, няма кой да ви отговори от другата страна. Когато искате конкретно нещо, харесате конкретен автомобил, взимате конкретно шаси, пускате конкретно запитване. Иначе може да си говорим във въздуха. Ами всъщност обслужването на тази S-купетица би излязло около еди колко си пари. Това нещо не е сериозно. Сериозните хора не работят така. Така че, общо взето, ако не си направите усилието, вземете си колата, не може да си направите предварителна сметка и тези сметки се правят в движение. Така че, общо взето, подготвяйте се максимално добре, преди да задавате въпроси. Супер много хора задават някакви въпроси, после се чудят защо не им отговаряме. Не им отговаряме, защото истината е, че може да отделим времето, което отделяме за хора, които наистина имат адекватни въпроси. Тоест са се подготвили преди да си зададат въпроса. Така че това е моя съвет към всички. Така. Добре, продължаваме натам. Боян казва благодаря за отговора и Вайло. Така. Абсолютно всичко трябва да се гледа. Най-вече да е на реални километри и да е истинска кола. Не напудрена на 500 000 км. Така, само да кажа, то отговаря на коментара на Стоян, който писаше за осмицата D3, която ще гледа утре. Да ви споделя една тайна. Няма как. Невъзможно е буквално да намерите такава кола на реални километри. Може да я намерите, но ще е на реални 700, 800, милиони нещо, тъй като това са коли направени за шофиране. Така че общо взето от тези километражи 100, 150, 200, 300 хиляди километра. Забравете ги. Преди няколко месеца бях в Германия. Там имаше едно Audi A6 4G, което за
2 години беше направил 760 000 км. И немеца, с който работим, се смеехме с него, че тази кола най-вероятно ще дойде към България и ще е на 100, 150, 200 000 км. Така че, общо взето, не се лъжете по километража. Нека километража е последното нещо, което гледате при покупката на конкретен автомобил. За мен лично мога да споделя шокът от километражите беше преди, може би, вече около 5 години, когато видях една апетица, която беше на 30 000 км. Не можеше да кажеш, че е сядано в нея, а в същото време прегледахме я, нямаше почти никакви забележки. Това, което се установи няколко дни след това, когато и си извади историята, т.е. когато бъдещия купувач искаше да си извади историята, отиде до официалния дилър, извади си историята и всъщност се установи, че тази кола е на 460 000 км влизала за последно в сервиза им. Така че, общо взето, не гледайте километража. Това е последното нещо. Така. Кирил Личев. Оп, забрави да кажа привет, Крис. За малко да пиша отсъствие. Нямаше как да те зачислиме към Питер Крис, така че не забрави толкова важни неща. Това е най-важното за понеделник вечер. Така. Димо казва: семинар в други градове предвиждате ли? Димо, за сега това, което най-доброто, което мога да ти препоръчам на теб, е просто влез сега в линка по-горе и директно си купи билет. Тъй като ако чакаш семинари в други градове, най-вероятно просто само отлагаш и така нататък. Когато решиме да правим семинар в друг град, въркшоп и така нататък, съответно ще видиш, ще си купиш, ще си осигуриш место и за там. Но сега това, което можеш да направиш, 13 април, събота, за да е удобно за всички, просто как по най-правилния начин се поддържат климатичните системи. Чекни линка горе и заяви своето място. В този въркшоп предимството и причината да свършват толкова бързо билетите е, че направихме двойни билети. Билети, в които е много лесно двама човека от екипа просто да дойдат. И това е причината, която толкова бързо изхъбява местата. Така че виж, без значение единичен или двоен билет, си осигури мястото, за да не чакаш и спускаш информация, да съжаляваш после, да виждаш някакви хора как са по-напред от теб и така нататък. Това е най-доброто, което мога да ти препоръчам. Така, и с това нещо буквално приключваме тази вечер, защото батерията ми в момента чъка, че е на 3% и всеки момент ще изгасне. Направихме супер силен 10-ти епизод. Радвам се, че и тази вечер бяхме заедно. Радвам се, че имахте отново толкова силни въпроси, толкова много стойност дадохме на хората, които ще ни гледат след това. Радвам се, че си поговорихме. Радвам се, че се видях с доста хора от вас. Радвам се, че преминавате във всеки един епизод. Напомням ви, канете нови хора. Споделяйте за формата на вашите приятели, за да може да доведем повече хора и да си го направим възможно най-доброто шоу в понеделник вечер. И аз пък обещавам, че съм всеки понеделник точно в 20 часа за вас, без значение къде ще. Днеска имаше един клиент при нас. Той е доста добър клиент, приятел на сервиза, и това, което си говорихме с него, е, че
Крис, как ги учиш хората всеки понеделник, това е много ангажиращо, ти утре няма да може да си починеш, няма да може да отидеш на море. Всъщност, за мен е без значение откъде ще си извада телефона и просто ще го сложа някъде на удобно място и ще направя този формат, който правим. Така че за мен е истинско удоволствие да отделям време на вашите въпроси, да виждам как с отговорите съответно си решавате проблемите. Вече 10-ти епизод. Супер, супер, супер много стойност даваме и на хората, които ни гледат след това. Формата остава в YouTube. Ако не сте могли да изгледате цялото видео, чекнете просто YouTube. Вижте как са там нещата, абонирайте се и гледайте съдържание. Пожелавам хубава и усмихната, лека понеделничка вечер от мен. И до нови срещи, приятели!